Властта облагодетелства ли премиера и тесен кръг около него, както твърди президента Радев? Отговорите от заместник външният министър Георг Георгиев. Добър вечер и добре дошли. Здравейте. Вчера този пореден упрек, господин Георгиев, чухме от президента Радев на очета му. Тук е интересно изобщо дали можем да употребим думата отчет за това, което чухме. Защото... Не разбрахте какво е свършил за тази една година ли? Аз не съм разбрал какво е свършил за последните 4, но по-скоро тук беше един пореден повод, в който да се изсипе една плеяда от неоправдани критики, неподплатени с нищо, които с развитието на деня видяхме колко много изгубиха своето съдържание и смисъл. Защото за пореден път чухме упреци за това как се управлява България. За пореден път той говори за корумпираност. И отново говори за това как изборите едва ли не ще бъдат фалшифицирани. И доколко вота ще бъде прозрачен. А как се управлява президентската институция тогава? Това ли питате от ГЕРБ? Към края на вчерашния ден смятам, че добихме много основания, за да питаме именно това. Считам, че когато един човек се бори от висока трибуна да бъде морален стожер, да бъде наставник, да бъде търсещ справедливост и въздаващ, очевидно такава, той трябва първо да се сети за онази много хубава българска поговорка: сламката в чуждите очи и градата в своите. Към тази ситуация считам, че тези думи са много съотносими. Така че това, което вчера чухме от президента, то нито ни изненада, нито е нещо ново. То е повторение на добре познати негови тези от последните наистина 4 години, в които той просто се изживява като партиен лидер, опозиционен при това. С каква цел? Защото ето виждаме заявката му за втори мандат и търсейки подкрепата на БСП. От моя гледна точка това не беше търсене на подкрепа, извиване на ръце и принуждаване да се получи подкрепа. Поне към настоящия момент аз не съм чул вече втори ден от левицата да са дали някакво становище по въпроса. Така че или господин Радев се самопредлага, или се опитва да изнуди БСП да застане отново зад него. Ако правилно разчитам тяхното мълчание, струва ми се, те също са скептични, а и немалко поводи имаха сами да се убедят, че вероятно това не би бил най-добрия залог за предстоящия президентски вот. Нали ви е ясно, че без подкрепата на голяма политическа сила няма как да спечелиш президентските избори, пък и тук стои въпросът за ДПС. На мен ми е ясно, че в неговата ситуация, дори с подкрепата на политическа сила, той отново няма да спечели президентските избори. Но това е изключителна негова заслуга. Така че той трябва да си даде сметка какво направи и ако иска наистина да произведе един качествен отчет, то трябва да се замисли има ли какво да отчете. Защото хората, когато отидат да избират, ще търсят това. Те няма да искат да се върнат към някои от мрачните му новогодишни послания, нито пък ще искат да чуят какво не харесва в останалите. Те ще искат да разберат какво той е способен да направи и какво им предлага. А до момента такова нещо няма. Когато заговорихме с вас преди малко за прозрачност, за манипулиране, това не се ли случва напоследък все повече и анализатори, ето и президента Радев, когато говорят по този начин, не е ли именно хората да се отдръпнат и накрая да си кажат, ама защо да изляза и да гласувам, като така или иначе изборите са предрешени? Опасно ли е този начин на говорене? Опитите хората да бъдат отвратени от политиката и от публичните процеси като цяло е дългогодишна практика в страната, за съжаление. Тя се упражнява от много политически играчи. Не знам защо не се разбира, че това не рефлектира само върху управляващите, но върху целия така наречен политически елит. Тоест, тогава, когато ти откажеш хората да гласуват, когато компрометираш тяхното доверие в институциите, в държавността, като цяло, независимо от това, кой в момента заема поста. Много пъти сме коментирали, че личностите се сменят, но държавата остава. Министерствата остават, общините остават, структурите на държавната власт остават. Ние не можем да си позволим да отнемем от техния авторитет. Не можем да си позволим да атакуваме държавата като такава, защото не харесваме една или друга фигура. А за съжаление, това е нещо, което наблюдаваме. Но онези, които практикуват подобен тип дейност, а именно да свалят доверието към институциите, трябва да знаят, че утре те могат да заемат съответната позиция. И това ще бие върху от тях.
От такава гледна точка аз смятам, че президентът трябва да си дава сметка именно какъв пост взема, че това е най-високата трибуна в държавата и той има моралната отговорност да запази честта и достойнството на тази институция, защото тя наистина олицетворява нацията ни. Независимо от това дали той като фигура, дали човека се справя с тази задача, но институцията по конституцията на републиката е това. Ние не можем в утрешния ден отново да имаме една институция президентска с нисък рейтинг, само защото някой днес е решил да се възползва от нея и да я узурпира. Господин Георгиев, преди малко казахте нещо категорично. Той дори да е с подкрепата на БСП, президента Радев няма да спечели президентските избори. ГЕРБ готви ли се вече с кандидатура? Вече мина една нощ. И мисля, това не ви ли улеснява, защото вече знаете кой ще се изправи срещу кандидата на ГЕРБ? Има достатъчно много време, за да гадаем кой срещу кого ще се изправи, но на мен, ако мога да си пожелая нещо в бъдеще за времето, когато ще дойде деня на избор на следващия президент, той да бъде наистина президент на всички българи. Независимо от това, коя политическа сила ще го подкрепи, независимо от това, той дали ще бъде десен, социален или пък по-либерален. Искам да видя човек, от когото държавата може да се възползва в позитивния смисъл. Човек, който ще застане и ще брани интересите на България в международните отношения. Човек, който ще представлява с гордост, а няма да застава и да вади абсолютно всички черни страни, всички негативи, които може да изфабрикува и да измисли в главата си, за да ги употреби срещу собствения си народ и собствената си страна. Какъв човек ще търси ГЕРБ? Защото казвате президент на всички българи. Може би нещо, което няма да е партийно. Фигурата на Николай Младенов, за него се говори отдавна. Това добър вариант ли е да се изправи срещу президента Радев или все още не се мисли по този начин в партията? Всичко, което бихме могли да кажем сега, ще бъде спекула и бихме рискували да заблудим някого. Така че аз не бих се плъзнал в тази тема, още повече, че със сигурност това ще бъде обект на много широк анализ. С оглед и на грешката, която в момента, за съжаление, наблюдаваме на Дондуков 2, би трябвало да сме много внимателни и ние самите като граждани, като избиратели. Те първо ще се търси фигура. А президент, премиерът Борисов пък, например, дали би могъл да излезе срещу Радев? Защото, знаете, анализаторите отдавна предвиждат такъв сблъсък между двамата. На 4 април предстоят парламентарни избори. В момента е погледа на сега? Страната е насочен, смятам, в тази посока. Така че аз бих искал по-добре да концентрираме вниманието си, за да можем да не пропуснем нещо. Тоест, стъпка по стъпка. Ако минаваме и прескачаме етапи от развитието на политическата ситуация, рискуваме грешки. Добре, към парламентарните избори официално със СДС ли ще бъде ГЕРБ? Или те първо ще го научим и това? Изградихме едни много добри традиции на сътрудничество с СДС. Знаете, че се явихме съвместно на последните европейски избори. Така че те са един наш логичен партньор. Партньор, с който има диалог, с който има добра чуваемост, с утвърдени политически традиции. Защо не да се гледа и в такава посока? Дали ще излязат много хора да гласуват или по-скоро ще има ниска избирателна активност? Защото отново анализатори казват, ми това е добре дошло за ГЕРБ. Да има ниска избирателна активност, защото така печелят партиите на статуквото. Няма партия, за която ниската избирателна активност да е нещо добро. Еманципирам се от дребните математически сметки, които някой си прави, от чисто този грубия сбор. Всяка партия, която иска да бъде със самочувствие в Народното събрание, трябва да си дава сметка, че колкото повече хора са отишли на изборите, колкото повече хора са подали гласа си за нея, ще има по-голяма легитимност за този политически играч. Така че аз самия като човек и академично свързан с политиката, смятам, че не би следвало да има някой, който се явява на избори с надеждата, че избирателната активност ще бъде по-ниска. Отговорна системна партия като ГЕРБ най-малко. Кое тогава ще накара хората да излязат и да гласуват? При все, че виждате какво е доверието и към парламента, и защо към институциите в България. Изборите са функция от личната осъзнатост за това колко си значим да определяш съдбата и бъдещето на страната си.
Вярвам и знам, че българите, особено в такъв труден момент, момент на изпитания, ще преодолеят себе си дори страха от заболяването, който е немалък и ние съзнаваме това, но ще излезнат да дадат своя глас, защото знаят колко е важна посоката на страната ни в тази ситуация сега. Няма как, разбира се, да подценим и епидемичната обстановка, няма как да подценим заболяването. Макар някои да се подиграваха и да отричаха неговото съществуване, то е факт. От нечовешки животи, нашите лекари, абсолютни герои, които се справиха в наглед невъзможни ситуации, но ние трябва да разберем и, че не сме един остров изолиран от света. Ние функционираме в определени условия, не всички, които зависят от нас, но онова, което лежи на нашите плещи, сме длъжни да го направим. Да защитим хората по време на изборния ден, да осигурим предпазни средства, да дадем възможност на карантинираните да гласуват. Ще се справи ли с цялата тази тежест, господин Георгиев? ЦИК не е сама. Това е основният упрек от страна на левицата. Аз не знам защо колегите от опозицията решиха някак да извадат ЦИК пред скоба. Да, те са независим орган, да, те са политически неутрален орган, но ЦИК все пак функционира в системата на държавата. Тоест, това, че се делегират функции на ЦИК да определи неща, които са ексклузивно свързани с изборния ден и с неговата организация, не означава, че ЦИК ще трябва да включително се справя с медицински теми. Да, ЦИК ще може да определи медицински протоколи, които обаче ще бъдат съобразени с експертите, ще могат да бъдат съобразени с лекарите. От такава гледна точка аз не приемам упрека, че едва ли не ЦИК е оставен да прави неща, които не са присъщи за него. Когато казахме преди малко с вас доверие, търси ли ГЕРБ нови лица, защото това е тенденция като че ли в всички политически партии? Новите лица в ГЕРБ са факт от както партията се създава като такава и от както е в държавното управление. Ако погледнете правителствата на господин Борисов в трите техни състава, ще забележите, че няма хора вече, които да се повтарят. Така че ротирането, разбира се, е на лице, но и уважението към експертизата. Така че, да, новите лица, те със сигурност ще бъдат в листите, в институциите, но трябва да имаме предвид, че зад всяко лице трябва да стои неговия авторитет, репутация и способности. Така че професионализъм е онова, което следва да води. На какъв принцип се редят листите в ГЕРБ? Защото чухме господин премиера, който каза, тези министри, които са успешни, ще водят листите. Няма нищо ексклузивно в начина, по който се подреждат листите. Провеждат се номинации, които до другата седмица ще бъдат в ход. След това съответните областни ръководители, изпълнителната комисия ще дадат своето становище и, разбира се, последната дума е на председателя на партията. Но нашите листи винаги са отразявали разбирането ни за морал и честен подход към избирателите. Така че това ще бъде това, което ще ни движи и този път. Господин Георгиев, отхвърлихте предложението на ДПС да се агитира на закрито. Каква кампания да очакваме? Как ще протече предизборната кампания на ГЕРБ, когато е трудно да се срещнеш с хората? Ще бъде по студията, онлайн, чрез социалните мрежи. Чуваме за това, че кампанията ще бъде с удари под кръста. Ударите под кръста, предполагам, че няма да се повлияят от формите, под които ще протекат кампанийните мероприятия, но те трябва да бъдат на първо място съобразени с реалната обстановка. Тоест, епидемичните критерии, които ще бъдат поставени и които и в момента са факт чрез заповедите на министъра на здравеопазването, на РЗИ, ще бъдат прилагани стриктно. Няма как ние да кажем, не може да ходите на кино или не може да влизате в магазин, но може да се събирате на партийно мероприятие и на агитационно такова. Не би било честно. Така че кампанията, тя трябва да бъде отражение на мерките, които функционират към онзи момент. За съжаление, никой не може да твърди какво ще бъде актуално към 4 април. Никой не може да твърди какво ще бъде актуално към месеца предхождащ изборния ден. Но поради тази причина има специалисти, които следят в реално време какво се случва и как се развива обстановката, за да може да се отговори на нея по най-адекватен начин. А карантинираните? А те как ще гласуват? Защото пак упрек от страна на БСП. Защо един ден преди вота не можеш да дадеш заявка в РЗИ?
Виждате ли обаче колко интересно нещо? Колко въпроса и те започват само с това, че БСП са упрекнали в нещо. Тоест, ние не разпознаваме какво е конструктивното предложение. Именно тук е и проблема. Добре, ако се разболежи такъв... господин Георгиев на втори или на трети, разбереш, че си бил контактен или ти излезе положителна проба, тогава не можеш да гласуваш. То може да не става въпрос за много хора, но това е право на всеки един от нас. Даде се възможност чрез закона за изварената обстановка да се подават гласове от хората, които са поставени в някакви ограничителни условия. Дали ще е с мобилни урни, дали ще се обособят секции, които ще бъдат специално за хора, които са карантинирани. Това е опция, която ЦИК ще разгледа и има право да предостави. Но онова, което исках да кажа е, че в една кризисна ситуация може би щеше да бъде по-мъдро и по-добре, ако бяхме обединили конструктивните си мнения, макар и в различия едни от други, но да намерим най-правилния начин, за да постигнем в крайна сметка целта, честни, прозрачни избори, до които са имали достъп, възможно най-много български граждани. Вярвам, че това ще се случи и се надявам, че всички политически играчи ще бъдат с тази основна цел, защото това е важно и за техните собствени избиратели. Като казвате всички български граждани, а тези в чужбина, там сме поставени пред още едно предизвикателство, именно, че ние трябва да съобразим нашите законодателни измерения с условията, в които ще ги приложим. Ако е трета страна, ние имаме нейното законодателство, нейните мерки и нейните условия. Няма как да избягаме от тях. Вече сме получили потвърждение от 45 страни, в които имаме акредитация, в които имаме задгранични представителства или пък такива с вторична акредитация, които ще предоставят възможност за разкриване на изборни секции. Дали в съответните сгради на нашите посолства или пък генерални консулства, дали пък изнесени от тях, но 45 към този момент. Още от седмици в Министерството има формирана работна група, която е ангажирана само единствено с този въпрос. Правим абсолютно всичко възможно, така че българските граждани, българските общности, в която и страна да се намират, да могат да имат достъп до избирателни секции ако на 4-ти април. Ако страната е в локдаун, тогава какво? Тогава не могат да гласуват. Тогава ще трябва да се справим с още по-големи проблеми. Факт е, че има страни, в които мерките са изключително строги. Буквално трябва да поискаш разрешение, за да излизаш от дома си. Да, това питам. В тази ситуация ние трябва да се уверим, че гласуването е достатъчно основателна причина, за да можеш ти да напуснеш дома си. Но това е нещо, което ние комуникираме с нашите чуждестранни партньори. Започнали сме от ранен етап, така че дори някъде да има отказ или пък някакви въпроси, които следва да бъдат доуточнени, ние да можем да го направим. Не случайно ви задавам така въпроса, понеже помните около коледните празници, мерките се затегнаха. Сега около католическия Великден, сигурно отново ще бъдат затегнати мерките. И тогава нашите сънародници извън граница отново няма да могат да упражнят правото си на глас. То така излиза. Определено Великден няма да ни помогне. Можем да очакваме допълнителни рестрикции. Те проистичат именно от това, което и вие казвате, че ако има някакво затягане, свързано с избягване на струпване на хора или пък когато хората, знаете, има празници, имат отпуски, започват по-интензивно да пътуват, трябва да сме подготвени да очакваме и такъв тип проблеми. Още веднъж един абсолютен разрез между декларирано и реалност. Президентската институция каза, много е важно хората в чужбина да гласуват, българите в чужбина да гласуват. В следващия момент изборите са на празник. Гласуване по пощата, това предложи президента Радев. 2 месеца преди изборите. Президента Радев можеше, ако иска и ако искрен в намеренията си, да повдигне този дебат на много по-ранен етап. Но ние да влезем в хипотеза, в която веднъж да бъдем в абсолютно противоречие с всякакви международни норми и добри практики. Не веднъж сме цитирали решения, включително и на Съда по правата на човека в Страсбург, на Венецианската комисия, които казват, не може фундаментално да се променят изборните правила в 12 без 5. Тук става въпрос дори за 6 месеца преди вота. Това е препоръката на Венецианската комисия. Не може да се пипа изборния кодекс. Изобщо не би било добре. Особено философията на изборния кодекс. Това да въведеш гласуване по почта. Ние не коментираме дали то е добро, дали е целесообразно, дали обслужва голямата ни цел по-висок достъп на хората в изборния процес. Това също е. Коментираме дали можем да го направим сега. А иначе това да анализираме рисковете, свързани с това гласуване, разбира се, също е актуално. Тайната на вота, неговата неприкосновеност, това да гарантираме, че всъщност
бюлетината сте си я попълнили вие, а не някой да ви е помогнал. Това, разбира се, са много важни и актуални въпроси, които за това трябва да бъдат поставени в контекста на един по-задълбочен преглед. Не може два месеца преди датата ние да кажем, започваме нещо толкова ново и непознато за нас. Ние нямаме практика в гласуване по пощата. При миналите избори, колко българи в чужбина гласуваха? Имаме ли тези данни? Колко секции бяха открити? Сега ще има ли проблем с секциите? Може ли да кажем към днешна дата? Секциите, ако като най-много лъжа, от Турция. Ако секциите не се лъжа, бяха 370, а българите, които са гласували зад граница, са 118 000. Съобразяваме се с зададените от законодателя правила. До 35 секции в страни, които се намират извън Европейския съюз. В Европейския съюз нямаме ограничения. Заявленията, които следва да бъдат подадени, за да се разкрие секция. И оттам нататък всички други задължения, които България има за това да обезпечи изборния процес в която и да е държава по света. С това ние сме ангажирани и в Министерство на външните работи, и в тясно сътрудничество с Централната избирателна комисия. Полагаме абсолютно всички възможни усилия наистина да гарантираме, че нашите сънародници в трети страни ще могат да гласуват. Господин Георгиев, как прави избори ГЕРБ? Защото чухме напоследък почти всеки ден критиките на господин Цветанов за това, че имало натиск, корумпираност, когато става въпрос за това да търсиш подкрепа. Не ги ли правеше той изборите? Не беше ли той машината за избори на ГЕРБ? Вярвам, че е много трудно от един момент нататък да се държиш като новороден. Но определено тогава, когато си бил изключително тясно въвлечен и ангажиран с един процес, в следващия момент да твърдиш, че този процес е компрометиран, следва да зададе логичния въпрос, а какво си правил ти в него? И бил ли си ти също въвлечен в някакви нечисти практики. Определено не смятам, че е достойна позиция тази, която в момента той изразява. Последните му думи бяха: аз съм наивен и не знаех какво се случва в ГЕРБ. Как ще коментирате? Това говори за него самия. Ако 10 години не са му били достатъчни, за да разбере какво се случва при положение, че е бил втория човек в тази партия, но аз не мисля, че има трезво мислещ, логично разсъждаващ гражданин, който да повярва на това. То е лишено не само от политически смисъл, но и от здрав човешки разум. Така че аз, разбира се, мога само да му пожелая успех в настоящите начинания, но не съм сигурен, че с такова поведение той ще го пожене. Благодаря ви и до нови срещи. Георг Георгиев пред Денят Онер.